Малките коледари бяха посрещнати от домакина, областният управител Малина Николова, която им пожела. Искам да ви пожелая първото и най-важно нещо в живота на всеки човек е да опази своето здраве и да бъде добър, да обича своите приятели, семейството, детската градина, учителите и родината. Бъдете здрави и добре сте ни дошли. Децата зарадваха служителите на администрацията със своите изпълнения. Пяха коледни песни. Малки джуджета и снежинки балеринки танцуваха. Коледари наричаха според традициите. Пълна къща с симанс, мир и обич да настане. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! От името на детската градина благодариха на областния управител за оказаната подкрепа през цялата година и пожелаха на целия екип на администрацията. Нека вашия екип през цялата година, която предстои да посрещнем съвсем скоро, да пожелем много успехи, да дадем много от себе си за нашия прекрасен град. Още веднъж ви благодарим! Децата бяха подготвили на домакините сувенири ангелчета. Според обичая, областният управител дари малките си гости с лакомства.